Това ден продължава. Преди дни Турция отново се сблъска с тероризма. На едно от най-оживените места в Истанбул, пешеходния булевард Истиклял, експлозия отне живота на 6 души, а над 80 бяха ранени. Властите съобщиха за десетки задържани. Как се съвзема Турция след атентата? С последни новини от Истанбул включваме нашия специален пратеник Михайла Карабельова. Михайла, здравей! Добро утро. Втори ден на Истанбул скърби за жертвите след взрива тук в сърцето на града. Още от рано сутринта на мястото, на което загубиха живота си 6 души, а над 80 бяха ранени, не спират да се стичат хора, които да поднасят цветя и венци в памет на жертвите. Сред тях е и 6-годишно дете. По данни на турските медии, всички загинали са членове на общо 3 семейства. Продължава и разследването по случая. До момента турските власти са задържали 48 души. За 35 от тях се знае, че са сирийски граждани. Всички те са заподозрени в съпричастност. Арестувана е и жената, за която се смята, че е носила и оставила взривното устройство. За нея се знае, че също е сирийска гражданка на 23 години. По време на разпита тя е признала, че е била обучавана от кюрдски бойци. Знае се също така и че е влязла на територията на Турция преди 4 месеца заедно с мъж, който, с когото са се представяли за брачни партньори. Този мъж е обявен за издирване. Според вътрешният министър на Турция, плановете за жената, за която се предполага, че е оставила и е носила взривното устройство, са били след атентата тя да бъде изведена от Гърция и след това убита. По данни на гръцки медии, което излезе още тази сутрин, гръцки медии твърдят всъщност, че се издирва друг мъж, който, за който се смята, че е бил съквартирант на задържаната жена. Гръцките медии твърдят, че е направена проверка в страната и не е установявано този мъж да е влизал на територията на Гърция, но се предполага, че е в съседни държави, най-вероятно на територията на България. Иначе знаете, още от вчера официалната позиция на Анкара е, че сирийското разклонение на кюрдската работническа партия стои зад нападението, а те пък от своя страна още вчера отрекоха обвиненията от страна на Турция и заявиха, че не са участвали участвали в нападение срещу цивилни граждани. Иначе виждате, часът тук в Турция е едва 11, а тук не спират на мястото, на което се случи взрива, да се събират както турски граждани, така и гости на Турция, туристи. Има и известна реорганизация на улицата в момента, на емблематичният булевард Истиклял. От вчера тук са премахнати абсолютно всички пейки и бетонни кашпи, които бяха тук. Това е с цел мерки за сигурност. Изключително засилено е полицейското присъствие тук. Взети са и мерки то да бъде такова за неопределен период от време. Напред оставаме тук, за да проследим как Истанбул ще се съвземе след взрива и съответно какви ще бъдат и реакциите на хората. Благодарим ти за тази информация. Нашия специален пратеник Михайла Карабельова на живо от Истанбул. Мохамед Халаф е тук при мен. Здравейте, добре дошли. Здравейте. С вас започваме да анализираме случилото се и извън наистина огромната човешка трагедия, виждаме и съпричастността на хората в Истанбул. Какъв знак е това? Отдавна не бяхме били свидетели на такъв атентат. Първо трябва да осъждаме остро този престъпен акт срещу мирни граждани. Не само гражданите на Турция, но и други граждани от различни държави, които този булевард стотици хиляди хора го посещават всяка година и сигурно и вие бяхте, и аз съм бил там. Фактически, вижте, има разно посочени такива информации. Ако гледаме какво казват официалните власти, вътрешния министър на Турция, господин Суилу, той казва веднага часове или по-малко даже от час, той отправи обвинение към кюрдите, към ПКК, кюрдите в Сирия, но той не изключва, че това е Даеш, исламистката държава. В същото време ние виждаме чертите на така
наричаният атентат турка, замесена в този атентат Ахлам Албашир от Сирия, тя няма тези кюрдиски черти. Първо. Второ... Тоест, вие се съмнявате в организацията, която пое отговорност за този атентат? Не, аз се съмнявам в информацията, бързата информация дадена, като обвиняват в нея една група. Защо? Тук не става въпрос на защита на кюрдите, защото трябва да четем знаците. Не е логично, когато управляващата партия в Турция се среща с партията на кюрдите, демократическите народи в Турция, преди няколко дни, самият президент Ердоган даде разрешение на лидера на тази партия, който е 6 години в затвора, Димитър Таш, и му предостави самолет да отида да посвети баща си, който имал инфаркт. Излежи в една болница в провинцията. Значи имаше съближаване между политическото крило на ПКК и правителството в Турция. Второ, кюрдите в Сирия, групата на защита, на народната защита, те нямат интерес. Вчера лидера на тази група, Абди Мадлум, той отрича категорично, че те имат връзка с този атентат, и той друго казва, че такова име на това момиче, тази жена не съществува в регистрите при тях. Тъй, че защо трябва да отиде една сирийка в Турция, която е ангажирана от кюрдите, да свършва атентати, след като има милиони кюрди, живеят в Турция, и те, голяма част от тях, се симпатизират тази партия ПКК, даже и членове на тази партия. Тъй, че тук има някакви неща, които трябва да се търсят по-голяма информация, за да сме уверени в това обвинение. В същото време имаме политическа ситуация в Турция. След 7 месеца ще има избори. В момента, кои тези, които нямат интерес да има съближаване между кюрдите и правителството, точно защото 10 милиона са кюрдите, ако не е повече, в Турция, които са гласовете, може да отидат към една партия или друга. И тук става въпрос, кой има интерес да направи този разкол вътре между кюрдите и правителството. В същото време, дори ние се видяхме миналата седмица, че един от коалиционните партньори в правителството на Ердоган, това е националистическата партия или движение, също отправи покана да не срещи с кюрдите в Турция. Това е една от движенията и партия, които категорично бяха против кюрдите. Има ли интерес в момента ПКК или кралата, политическите крало, които принадлежи към тази партия, да се направи такъв атентат и да се разваля някакви стъпки, опити за мирно решаване на проблема в Турция, на кюрдския проблем. Ако гледаме кюрдите в Сирия, те нямат интерес да предизвикват Турция да се направи и свърши една военна операция срещу тях. Добре, в този смисъл, какъв е този атентат? Знак за какво е? Кой какво казва на Турция? Вижте, има една друга организация, кюрдска, която напуска средите на ПКК. Това се казва, така се нарича ястребите на Кюрдистан. Те са направили няколко пъти атентати в Турция. Част от тях бяха арестувани. Ние не знаем дали те са те.
Друго нещо, в самата Сирия има различни групи, които са против Турция. Иранците имат противоречие с Турция за политиките на Турция, на Анкара в Сирия. Сега, аз ще ви върна, понеже аз следя много внимателно процесите в Турция и в Сирия, в региона. Имаше юли месец, в социалните мрежи имаше една снимка. Не една от проиранските шиитски групи. В снимката точно този боливард Истиклал, където пише отдолу. Ние можем да бъдем където си искаме. Аз мисля, че тук става въпрос за групи, свързани с Иран, или групи, свързани с различни групи, които не са приятели на Турция в Сирия. Но тук изключвам, че Съединените щати или Русия може да даде съгласие на кюрдите в Сирия, които в момента тези двете държави противопоставят на Турция да се свърши една военна операция срещу позициите на кюрдите в Сирия, които са фактически съюзниците на Запада срещу Исламската държава. Там и в Ирак, разбира се. Да коментираме и още нещо, защото то е част от цялата картина, която вие така детайлно обрисувате според вашите анализи, разбира се, и всичко, до което сте се натъкнали като информация, не само сега, връщате и лентата назад. Вчера Турция отказа да приеме съболезнованията, изразени от Съединените американски щати по повод атентата. Като министърът на вътрешните работи Сюлейман Сойлу заяви, че, цитирам, не приемаме, отхвърляме изказаните съболезнования от Американското посолство. В обвинения към САЩ, разпространени от други турски медии, министърът оприличи съболезнователното послание на действията на, цитирам, убиец, който първо отива на место престъплението. Вижте... Къде е логиката в тази позиция на Турция? Съединените щати, преди малко ви казах, Съединените щати, Русия и Иран също са против военна операция на Турция в районите, където са под контрола на кюрдите в Сирия. Да. Там има 2000 американски войници, които защитават тези позиции, защото считат, че кюрдите са единствените гарантирани съюзници срещу Исламската държава и евентуалното му връщане в региона. В Сирия и в Ирак. В същото време, вие много добре знаете, че разногласията между Съединените щати и Турция са не от вчера. По отношение на човешките права, ценностите на демокрацията в Турция. Първо, има отправени критики последните години срещу това от Съединените щати. В същото време Съединените щати спряли сделки за F-16, които трябва да се получават от Турция в протест американски, като протест от Америка срещу купуването на S-400 системите, ракетните системи, руските S-400. Че това нарушава договорките между съюзническите сили в НАТО. Другото нещо, в момента, както знаете, че две страни, като Финландия и Швеция, са дали молби за членството в НАТО. Какво иска Ердоган срещу това? Той ясно постави въпроса точно за тези кюрдски организации и тези групи, които свързани с Фатхула Гулен, който седи в Съединените щати в Пенсилвания, който счита, че той е противник на Ердоган. Той беше обвинен за опита за преврата. Опита на преврата преди няколко години. Да. Тук става въпрос, това е най-подходящият момент да се постави пак този въпрос. Ето,
Вие ни казваме, че тези хората са терористи. Ние искаме да ни ги предадете, за да бъдат отправени пред съда. Вие отказвате, значи вие ги подкрепите. На фона обаче на всичко това се губят човешки животи, невинни хора загиват и биват ранени. Вижте, в тези организации, различните организации, дали Исламската държава, дали ПКК, дали другите, това е когато имат политическа цел. Не ги интересува живота на хората. Където да се? Това ще продължава ли? Ще се получи ли някаква тенденция на атентати? Според мен ще засили това в идващите няколко месеца, защото, както знаем, че вътре има икономическа криза в момента и финансова криза в Турция. Непрекъснато нараства инфлацията. Темповите на инфлацията. В същото време... В същото време има много различни противоречия между различни политически партии. Пада процентите на подкрепата на президента Ердоган до 40%. Те бяха повече, около 48%. Пада. Значи тук имаме някаква обстановка предизборна, които разполага такива прояви, които не знаем кой стои за тях. Може да бъде една престъпна организирана престъпна група. Може да бъдат различни кръгове в самите институции в Турция, в Вътрешното министерство. Вие знаете, че самият сегашният министър в Турция, той не е от управляващата партия. Той е от коалиционен партньор. И той е много пъти имаше в турските медии, че той се претендира да не следи Ердоган, ако нещо му се случва. И пак ви връщам на въпроса. Очаквате ли да има още такива атентати? Вижте, аз точно ви казах. След като ние сме в предизборна кампания, в момента подходящо това да се постави въпроса, че държавата се проваля в гарантирането на сигурността на гражданите. Гражданите на Турция и гражданите, които посещават Турция по различни цели. И тук въпросът много става много важен. Трябва да се следи всичките тези процеси, които се случват в Турция от сега нататък. Как ще се процедира относно военната операция срещу кюрдите в Сирия? Дали сега, както се обещи президент Ердоган, ще постави наново въпроса пред Байден сега на срещата на G20 в Бали. А и тук трябва да чакаме идващите часове, какво ще бъде. Какво ще излиза след тази среща между двамата лидери? С интерес гледаме и към среща на G20, да, така че оттам очакваме любопитни новини. Благодаря ви, господин Халав, за това, че бяхте в нашето студио.